Здравейте, казвам се Рая и съм на 10 години в град София. От една година посещавам школа по актьорско майсторство. Участвала съм в международен фестивал на детските трупи. Също така съм се снимала в късометражен филм. Обичам животните, дългите ваканции и да ям шоколад. През зимата обичам да карам ски, а през лятото да ходя на море. Обичам да се гмуркам и да скачам от скали. До скоро! Чао!